Господин Георгиев, наближава Денят на славянската писменост и култура, 24 май. Това е ден на равносметка. Какви са според вас постиженията на нашето училище и с какво нашето училище е по-различно от останалите? Всяко училище има своя специфика. Нашето училище е едно от големите училища. Тук учат деца от 1 до 12 клас, малки и големи. Деца от различна етническа общност, на които се стремим да ги интегрираме и да има задружен живот в училище. Постиженията на нашите ученици не са малко. Тая година имаше наградени ученици, които достигнаха до национален кръг на ключа на музиката, 3-то място, което е един голям успех. Данислав от 4-ти клас. Имаме поздравителен адрес от президента на Република България за активно участие в българската Коледа на децата от нашето училище. Значи, те са проявили една инициатива, събрали са парички и са ги пратили на деца, които се нуждаят. Тоест доказва, че нашите деца са съпричастни към болката на други деца. Според вас, трудно ли е да си директор на такова голямо училище? Не е лесно да бъдеш директор на такова голямо училище, където проблемите са много. Трябва да се държи сметка за взаимоотношенията, които има между децата. Учителският колектив е голям. Всеки преподавател иска да даде всичко от себе си за възпитанието и обучението на децата, но това никак не е лесно. Вие какъв ученик сте били на нашата възраст? Като всички деца. Значи, сигурно и тогава съм бил... Бях добър ученик, но сигурно като всички деца съм имал и удори, които всяко дете е правило. С незабравими спомени съм от моята първа учителка, госпожа Янкова. И то е трудно човек да даде оценка сам за себе си, какъв ученик е бил. По-добре е друг да даде оценка. Но мисля, че бях добър ученик. Чудесно. Вие дълги години сте били учител. Според вас, какъв учител сте били и на какво сте искали да научите учениците си? Най-вече съм искал да науча учениците да обичат да четат, сами да се справят, да заобичат знанието, да бъдат любознателни, да бъдат инициативни. Това ми е бил целта като учител. Значи не са малко години, на 20 години съм бил учител. Това са много години, много деца са минали. С някои от моите ученици в момента сме колеги. Например, господин Петър Алексеев, който сега в момента е учител по физическо, ми е бил ученик. Така че поколенията се сменят и надявам се някой от вас също да предпочете учителската професия. Тя е изключително благородна, но трудна. Така е. И един последен въпрос. Какво ще пожелаете на учениците и преподавателите от нашето училище по повод 24 май? Значи, преди всичко искам
да пожелая на учениците да бъдат здрави, да бъдат упорити в това, което искат да постигнат. На своите колеги, учители искам да пожелая здраве, търпение и да дават всичко от себе си, за да направят от вас едни достойни хора. Много благодаря.